сухи има на тия са само така сухи. Tego suhi, tego pajk. Bate perro. Синоми. Керката. Лагойка. А тук той ще дума е таткото. Си тебе сакам. Кого са моите дет тук? А това стало италианизе. Сега се прекара! Или миксеро! Роначката! Tego и миксеро. Къде шири оньо до ризари иначе. Само слушай. Само слушай 5. Слушай драй. Синоко отлепи. Чуля. Беге. Ей. Що бе да ти го май? Сам ти има мама и ти дева пуската, пайка. Кого разбирате? Кого ще се държава у школата? Ние вака учим му Италия, раззнае ли ви то? След това у школата тук държава. Тия се загония. Закличка аз. Те, уа пайка тук ще може да... А замисли си сине, не съм пущил тона до дека снимам. Tego той дойде ту и изчуря се. Убити му вече към да го... Ай, чин. Ай, нека. А те го си нос лиминката. Я видим да вземе топката. Ой, да вземе топката. Знаме, как бави. Така на страната и кетевам се. Ох, пернаво го. Лелей. Уби. Леле. Само шанса да милион, брат. Толкова изкишмир. Само шанса да милиона замара. Абай. Леле, синоч се съоблачи, той кярката циски ги покажа. Леле, те това важата, толкова е. Иде. Леле, скина го. Айде, стена сино да даме на цигар. Те сине вземе на цигар. Се раздържи от гриба. Тук сине, запали, браво сине. А те го това до ламата за мене. А тук вие познавате ли го с Верна, леле, пък. Чекай, стап. Дай си. Това е тук корпата. Стапичка. Абе, тъй като... Вие ги имате вземе топката, да вземем играта. Айде се прикачвай, будете и труите. Айде. Ей, шо бе, ще звоня ли са? Ама нека звоня се 20 минути. Абе, шо не го издигна, я да спана тук с камерата, бе. Айде, звони ли са? Дека му ще кажа да звоня. Айде, дадем поток.